Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3, телевизията на народа. Вие сте с третата част на Имате думата, която днес, поради спецификата на днешното предаване, ще бъде изцяло за вас, зрителите. Бих се радвал да коментираме първо въпросите от референдума на господин Марешки, който няма да се случи, което пък предизвика неговата повторна кандидатура за президент, които са: подкрепите ли да се въведе регулация на пазара на горива, така че да се гарантират по-ниски цени в бензиностанциите? Това е първият въпрос. Вторият въпрос е: подкрепите ли да отпадне имунитетът на народните представители? Третият въпрос е: подкрепите ли да отпадне напълно държавната субсидия за финансиране на политически партии и коалиции? Четвъртият въпрос е: подкрепите ли броят на народните представители да бъде намален от 240 на 120? И петият въпрос е: подкрепите ли да се премахне ограничението едно лице да може да открие не повече от 4 аптеки на територията на страната, за да стане пазарът по-конкурентен и да се намалят цените в аптеките? Също така бих се радвал да коментираме и разговора ни с господин Димитър Бояджиев. Изводите от които бяха: първо, фактите говорят, че ние не навлизаме в дългова спирала, но това не е най-важното. Чухме тези колко успешен е социализма, включително и на европейска почва. Разбрахме, че социалистите и социалистическия строй просъществува и цъфти в Франция, в Австрия, в Германия, също и в Латинска Америка. Може би става въпрос за Венецуела, не знам, така и не разбрахме. И разбрахме, че моите социалисти, или поне господин Димитър Бояджиев, нека сме коректни, са категорично против плоския данък и са за връщане на прогресивното подоходно облагане, т.е. тези, които изкарват повече, да плащат по-високи данъци, които да бъдат преразпределени към тези, които не могат или не желаят, както много често се случва, да работят. Тоест да се засили социалната политика в посока, освен на тези, които са болни, слаби и в затруднение не по тяхна вина, където нямаме спор, и по отношение на безработните и трайно безработните, при положение, че както една наша зрителка, която определи себе си като социалистка, възропта срещу над 1 милион роми, да ги наречем, които практически живеят на гърба на социалната система. Така че това беше един интересен конфликт, който ще очаква своя отговор на нашите телефони. Имаме двама зрители на линия. Да чуем първия зрител днес. Здравейте! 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 Интересуваме първо по първия въпрос. Интересуваме господин Марешки, ако стане президент, кой му дава правото всички тези неща да ги промени? Хубаво е всичко. Никой, нито конституцията, нито конституцията, нито законите. По трета, но предполагам, че като президент няма тия правомощия. По втория... Предположението ви е вярно. Да, по втория, едно си баба знае, но си улая. Има една такава поговорка наша, българска. И разбрахме, че той друго не го интересува друго мнение. Той си знае едно, без да мисли, говори така, както са му наредили. Сега аз искам да взема отношение и по друг въпрос, нали може? Разбира се. Снощи слушах Коритаров. Трябва да ви кажа, че един философ... Прекланям се пред всичко това, което той знае и говори, но знаете ли, останах с впечатление, че този марксист, комунист, извинявайте, но с такова впечатление останах, може да не е така, той мрази от дъното на душата си Бойко Борисов. Просто пролича от всяка една негова дума. От какво вадите тези изводи от препоръката си, от препоръката, която беше изведена като лайтмотив от него към господин Борисов, да не се кандидатира за президент? Да. И дава такива, нали, какъв да бъде президент, нищом като знае какъв е философ, нека да се кандидатира за президент, за да видим един президент, който знае какъв трябва да бъде. Ще го избереме, стига само това, което казва, да го направи. Да разбирам ли, че според вас господин Борисов трябва да се кандидатира за президент? На ангро всички знаят да говорят. И това са повечето хора, които само критикуват, без да мислят какво е в момента действителността. Следващия въпрос, за който искам, извинявайте, че малко ще бъда по-дълга. Преди две вечери говори един представител на ДПС. Той плачеше там, че ето виждате ли, нямали никакви права, че нямало хора в министерствата, че Нали само до преди 5 години имаха всичката власт. Искам да ви коригирам, ако ме изслушате за секунда. Останете на линия, но ме изслушайте за секунда. Господин Великара Ахмед не е представител на ДПС. Господин Великара Ахмед имаше предвид засилената интеграция на българските мюсюлмани, която минава през това те да получат равен достъп до работа, включително и в службите за сигурност, което би помогнало на службите за сигурност по-добре да разбират процесите, които текат в българската мюсюлманска общност.
Съгласна съм, но имаха тази власт. Можеха да го направят. Това е един добър въпрос, между другото. До сега във властта имаха власт, можеха всичко това там във властта да го предложат и да го направят. Благодаря ви много. Това е един добър въпрос и аз ви благодаря за обаждането. Колеги, има ли още зрители на линия? Здравейте, вие сте, слушаме ви. Добър ден. Конспиратора съм аз. Дето само с конспирации се занимавам. Значи Бойко Борисов трябва да си остане министър-председател, защото има да върши много важни неща, които аз не виждам. Такъв човек, който може да свърши тази работа. И външна политика, и вътрешна, и въобще за всички тия неща. Виждаме и държавата в какво състояние. Ние имаме на такива големи постове и Борисов се прави на демократ, а държавата ни има такива постове, дето правят саботажи, като генерал Радев на авиацията. Аз се чуда как изнесоха тая информация, че България, това същия този човек, това да се постоят и разказва, че България няма никаква авиация. Бе, чакай бе, това са неща, къде не се говорят. Ти си да изпълняваш заповеди. И заповедта ги я издава по нашите закони, по нашата конституция, министър-председател. Съгласен съм, че армията е деполитизиран. Съгласен съм и с критиката. Може би не съм съгласен с преразпределението на политическите роли, което предлагате, но това е нещо, което първо ще дискутираме в предаването. Да чуем още един зрител. Здравейте! Здравейте, здравейте! Слушаме ви. Здравейте, ще бъда много кратък, тъй като е много малко време до рекламите. Ами какво да ви кажа? Ще кажа нещо за това момченце Бояджиев. Ами той лъжи колкото социалистчето, колкото 300 цигани взети заедно. Даже и 300 цигани не могат да излъжат колкото той лъжи. Какво означава БКП? Безродници, касапи, престъпници. Какво означава БСП? Безродници, сатани, престъпници. На Буйгуджет показаха, че са най-големите разбойници на България и тя докараха да просеш като яга. И тя зато и сега прилича на баба яга. Жив и здрав! Разбрах ви, благодаря ви. Наистина за пореден път призовавам да се въздържаме от обидни квалификации, тъй като се стремя наистина да поддържаме едно високо ниво на спора, който водим тук. Разбира се, всеки е добре дошъл, всеки има правото да претендира за изява. В крайна сметка предаването е за вас, зрителите. Не случайно то се казва имате думата. Тоест не само господин Бояджиев, а всеки е добре дошъл да изкаже своята позиция. Тези дни ще имаме още включвания от наши зрители, които ни потърсиха на нашата Facebook страница по конкретни теми, касаещи включително и проблеми в техните населени места. Така че това наистина е вашето предаване и аз ви апелирам да се възползвате максимално от този един час, с който разполагате в ефира на канал 3. Останете с новините и ще се видим утре в 17 в Имате думата.